Само напомням, че до 1 септември трябва да сме готови за преминаването към цифрова телевизия. Защото излъчването на аналогова спира. Ами, с моя телевизор може ли? Почти всички могат. Новите обикновено имат цифров тунер, а за по-старите се купува декодер. Други въпроси? Колко ще струва? Какво си платите? Не, няма. Цифровата ефирна телевизия се разпространява свободно, без такси, като старата. А имащите право на помощ за отопление ще могат да кандидатстват и за помощ за декодер. Добре де. Ама за какво ни е всичко това? За да имате повече канали за свободно гледане, по-качествена картина, а скоро и допълнителни услуги. 1 септември 2013. Изключване на аналоговата ефирна телевизия. Цифрова ефирна телевизия. Бъдещето е ясно.